Пусна ли си? Пусна ли? Да, излиза. Да, още го. Виж там бълбука ли, ама синьо? Кое? Ай, там синьо, ходиш бълбука ли? Не мога да ги... Да. Минава. Добре вариант да усетим кога мирише тук отдолу. И то трябва да излезе малко и от въздуха, не така. То май не трябва да го плътняваш. Да, точно това прави. Разрешил малко цепка да реши. Да излиза другия въздух. Как го дай назад? Още? Дай назад. Значи, провериш на ключ. Айде,